Пеши, дясно, пеши. Полен десен, полен десен, полен! Атка с маневра малко назад. Айде! Няма, давай, пускай, лапа я! Дай малко назад за ходи. Добре! Пеши, лапа я, пеши! Спокойно е! Нямам хидравлика. Няма страшно е! И ти трябва, тя надолу ще се спусне. Добре, карай, не бой се! Айде! Айде ти си човек! Нямам хидравлика.